Здравейте, аз съм Геннади, а вие гледате Overdrive Show. Шоуто, което никога не губи контрол. Ники, както обещах, 997, добре завадил. Все още мислиш, че мога да се справиш? И така, като гледам, даже може би няма да ме затрудниш и кой знае колко, макар че виждам доста забележки по колата. Има, нека да ги огледаме, аз да кажа моите, а ти оттам насетне твоите. Значи тук имаме проблем леко с бронята. С бронята. Калника, подкалника. Това са едни древни проблеми, за които не трябва да се притесняваш, защото ние тази броня така и така ще я изхвърлим. Така че няма никакъв проблем. Може да малко по-голямо. Няма ли да вземете от него? Мигачите. Интериора той е ясен още докато слизаш и ти. Аз хвърлих едно око така и забелязах, че е доста позахабен. Ще има детайли, които се сменят, се променят конците. Наско, нашия интериорен дизайнер, ще реши какви точно да бъдат те. Както виждате, Поршето съм сложил нова брони, нова липове. Щом колата ще е бяла, джантите са черни с бял кам. Обръчите на фаровете ще ги направим черни. Също така огледалата, само части от тях ще са черни. Решихме това да е крайният вид на дизайна. Поне за контурите. Получава се един изчистен автомобил. Дизайнът е готов. Мисля, че се получи страхотно. И за сега чао от мен. Това е новият проект на Overdrive Show. Тук съм нахвърлял няколко скици от нашия дизайнер, как искам горе-долу да изглежда колата. Започнахме по моя идея, защото съм привърженик на силовия тунинг и съобразихме оптичния, екстериорния пакет на колата изцяло с моите изисквания за стабилност, за мощност. Искам да изхвърлим броните, предни, задни и такива неща, да внесем доста повече живот в този момент. Брони право, много ми е важно задното крило също. Искам стабилна задна оста и висока задна. Задобяваме цялото кола, монтираме частите, за да видим да не се впадат, ако не се впадат ги преработваме. И чукове се така, защото ми удобно. Трябваше вчера да ритол. Момчета, пожелавам ви спорна работа, отиваме горе какво случи с изпускателната система на автомобила. Кой ще съдейства за задна броня? Разгледаме новия пакет, който ще го сложим на това Порше. Взехме решение да подменим изцяло охладителите на входящия въздух, интеркулерите, след което получихме желания ефект. Айде, момчета, не остана време. И така, уважаеми зрители, както вие следите, трескаво кипи труд по нашия проект. Все пак съм дал обещание на Геннади. Очаквайте скоро да го видите в завършен вид. Ники? Геннади, оставам на теб да прецениш какво сме направили с тази кола. Очарован съм. Това, което чувам и това, което виждам е уникално само по себе си. Но, драги зрители, нека да видим все пак в детайли какво се е случило.
Колите са от мене. А тунинга от мене. До следващия път. А сега, ела да ти покажа нещо важно. Да видиме.